Тъпно преди малко станах и сега е към 6:40, тъпто преди малко станах и сега ще се подготвям за училището. Здравейте! Вече тръгнах, закручих всичко, направих. Тук чакай да пресека. Значи, тук съм си сложил микрофона. Ето не е чак микрофон. То е просто от слушалките. Между другото съм си включил една светлина, за да ме виждате, въпреки че е малко светло. Но не знам. Защото ако загаса, малко по-зле се вижда. Пълно е така. Е по-добре. Иначе пишете в коментарите долу харесва ли ви така да правя влогове. Лятото ще правя влогове как карам колело, така че спокойно. И така. Толкова ми се спи, че забравих да ви кажа да се абонирате един палец нагоре и да, разбира се, с камбанката. И долу в коментарите да пишете. Само да ви кажа как хората ме гледат странно. Между другото да ви питам, кой влог е сега? Аз ще видя в обработката, нали? Ще видя. И аз ще напиша който е подред първи, втори и трети час. Май първи влог. Или втори, не знам. Ще видя после. Ето вижте колко е часа. 7:03 е. Преди 20 минути, някъде там дали са кръга на 20 минути. Не мога да помня. 23, ама да кажем преди 20 минути. Защото 6:40 стана и се подготвих. Сега тръгнах. Между другото, да ва попитам, аз ще видя после като поработвам крипчето, ще видя, ама да ви попитам, с този микрофон чува да са някакъв вятър. Кори, дето постоянно бучат. Дано да не се чува. Оставам ви, когато има нещо, ще се включим. Хора, сега отивам за една работа, ме извикаха. Пребрах се тъпно от училището и ме извикаха за някаква работа. И аз сега трябва да отивам. И ще се прибираме и ще хапнем и така. И така, хора, свършихме работата.
Сега си прибираме и ядем. Много се измори хора. Който се пита колко е часа, ето, толкова е. 2:33. Брах се към 2:20. Просто сега заради тая работа така стана. 2:30. Ще се видим направо утре. И така хора, здравейте, 2 дена по-късно. Сега ще хапна. Така. Преди 2 дена, сега сме 10-ти, а пък аз снимах, нали, влог на 8-ми. И се включвам 2 дена по-късно, защото се сетих, че не съм качвал видеа от много време. И просто забравих да го кача този влог. И това беше от мен, сега го качвам.